Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители! Репликата ми е към госпожа Ангелова е свързана с апокалиптичните картини, видите ли, които ние създаваме. Ами, госпожо Ангелова, във вашите мотиви вие създадахте усещането и апокалиптична картина, че видите ли 670 000 хора, които са с увреждания, ще искат да се възползват от този механизъм. И видите ли, че това ще струва милиарди на бюджета, милиарди, които трябва да се вземат от българските данъкоплатци. Така че апокалиптичните картини вие ги създавате в мотивите си и на базата на тях правите тези промени днес в Закона за личната помощ. Ваши са фактите, които изнесахте, че само 30 000 до сега са се възползвали и че 40 000 са подали заявление до този момент, за да се възползват и са одобрени за този, да се възползват този механизъм. Така че първо си прочетете мотивите, с които вие внасяте този законопроект и след това упреквайте нашите предложения, тези текстове да отпаднат. Благодаря, госпожо Лечева. Господин Адемов, заповядайте. Трета реплика имате? Уважаеми дами и господа,